Добре дошли в Стара Загора, центъра на Вселената. Градът ни не случайно е наречен така от старозагорският предприемач Пламен Русев. Шестото по големина място за живеене в България. Един от основните културни центрове в страната. Както и основен транспортен възел на Южна България. И разбира се, най-якото място за живеене. Освен това е град с многолетна история. Един от най-огромните градове в света. Най-ранните следи от цивилизация в региона на Стара Загора се отнасят към 7-то хилядолетие преди Христа. Известен е още като селището, което е било най-голямо в българските земи в продължение на 6000 години. През епохите градът има много имена, но най-често се споменават 8 от тях. Берое, Августа Траяна и Равнополис. Боруй, Верея, Ескизара, Железник и Стара Загора. Позволете ни да бъдем вашите гидове И да ви покажем страхотни места в нашия любим роден град. Добре дошли на първото яко място в центъра на Вселената. Самарското знаме, пазещо в себе си много славна историческа памет. Мемориалният комплекс Бранителите на Стара Загора е паметник в Стара Загора, намиращ се в парк Бранителите на Стара Загора. Включен е в списъка на 100 национални туристически обекта на Българския туристически съюз. Открит е през 1977 година по случай 100 годишната и решителна битка при Стара Загора, където българските опълченци влизат в бой с армията на Сюлейман Паша през 31 юли 1877 година. Паметникът представлява бетонна конструкция висока 50 метра. Наподобява развятото знаме, символизиращо самарското знаме, конструен на командния пункт на опълченците. До паметника се стига по 100 стъпала. Всяка година на 3 март, ден на освобождението на България от османско юго, в град Стара Загора се състои честване на празника. Отбелязва се с 300 метров трибагреник, носен от военнослужащи от 2-та тунджевска механизирана бригада. Трибагреникът преминава през целия централен булевард на града, като може да се види от всеки гражданин. Накрая военната бригада покрива с трибагреника паметника на самарското знаме в мемориалния комплекс Бранителите на Стара Загора. Тук гледката е уникална. Много има красиви полянки и зеленина. Идеално място за разходка и релакс, където може да се насладите на величието на монумента и впечатляващия пейзаж. Втората спирка от нашето видеопътешествие от центъра на Вселената е Античният форум и операта. Форумът на Августа Траяна се намира в самия център на Стара Загора и е част от археологическия резерват Августа Траяна Верея. Обектът е разкрит след строителни работи около съдебната палата в града. Античният формен комплекс е едно от най-монументалните съоръжения в римския град Августа Траяна. Основател на града е император Траян, откъдето идва името му. Истинското изграждане на Августа Траяна започва при император Марк Аврелий. В негово време са изградени улична мрежа, водоснабдяване и канализация. Построени са и 2 крепостни стени с 40 бойни коли. До момента са открити само 11 и са проучени. Територията, на която е разположена, обхваща около 7 декара и включва каменен площад с постамент за статуя, амфитеатър за над 1300 зрители, терми, крепостни стени, западната порта и част от главната търговска улица на античния град. Античният форум и днес е сцена за множество спектакли, концерти и други събития. Тук може да се почувствате като гражданите на античната Августа Траяна, докато сте зрител на някой спектакъл или докато се разхождате по автентичната улица. Непосредствено до Античния форум е колоритно разположена Държавната опера в Стара Загора. Това е първата извънстолична опера. На 27 февруари 1925 г. е сложено началото на оперното изкуство в града. Това е първата постройка, създадена конкретно за опера и е най-голямата на Балканския полуостров.
пожар унищожава сградата през 1991 г., като са изпепелени безценни сценични костюми и декори, а специално внесени от Италия кристални полилеи са унищожени. Ремонтът на Старозагорската опера приключва на 5 октомври 2010 г. Държавна опера Стара Загора е театър с богат и разнообразен афиш от оперни, оперетни, балетни, детски спектакли, концерти и други. Гостуват на национални и международни сцени. Първата извънстолична опера привлича с богат репертоар международна балетна трупа, сцени на открито и иновативни форми на изкуството. В средата на лятото античен форум заживява с красотата и емоцията на музикалните вечери, а операта на стадиона е събитие, което в последните години събира на сцената си едни от най-добрите изпълнители от България и Европа. Следващата спирка в нашата обиколка – регионалната библиотека Захари Княжески, която се простира между античния форум и операта. В момента се намираме в Т-зоната на библиотеката. Регионалната библиотека Захари Княжески е най-голямата обществена библиотека в област Стара Загора, значима част от разнообразната културна инфраструктура на града. Тя е модерен обществен информационен център, осигуряващ условия за лесен достъп до информация, знания, комуникация, електронно съдържание, услуги за всички членове на общността чрез собствените си универсални ресурси, интернет и мрежата на обществените библиотеки в областта. Пространството пред горното ниво на библиотеката е предпочитано и приятно място за срещи и събиране на открито с приятели. Страхотна локация, която може да изберем, за да съчетаем полезното с приятното. Следваща спирка от нашата обиколка на Стара Загора е Народната астрономическа обсерватория. Това е първата в България астрономическа обсерватория. На 26 май 1961 г. Стара Загора е посетена от първият космонавт на планетата. Неговото име е Юрий Гагарин и той на драго сърце се съгласява обсерваторията да бъде кръстена на него. Астрономическата обсерватория в Стара Загора отново разполага с планетариум. Куполът и проекторът, които прожектират звездното небе, са отново установени след 29 години, след като пожар унищожи част от базата на последния етаж в езиковата гимназия в града. Обсерваторията разполага с богат библиотечен фонд и добре оборудвани съвременни телескопи. Любителите на звездите могат да се включат в различни курсове. Посетителите могат да научат интересни факти за небето. Модерното оборудване позволява нов подход при организиране и представяне на актуална научна информация в областта на астрономията и астрофизиката и космонавтиката. Звездният проектор и купол за звездни проекции са особено полезни при изучаването на астрономия, природни науки в училищата и в града и в цялата област. Ако искате да се потопите в едно космическо пътешествие, вие и вашите близки можете да дойдете на подновения планетариум, намиращ се на последния етаж на езикова гимназия Ромен Ролан. За предварителни записвания и повече информация може да се свържете с домакините, телефоните, на които ще видите по-долу. Едно от най-страхотните места в Стара Загора за разходки и срещи с приятели е Аязмо.
Паркът е сред най-големите и най-красивите в страната, с богато разнообразие от растителност и животински видове. Да приемем, че нашата първа спирка е жабките. Жабките е името пред фонтана на входа на парка Митрополит Методий Евдокия в Язовир. Това е емблематично място на града, любимо място за среща на старозагорци. Фонтана има кръгла форма и 4 на брой метални жабки по периферията, откъдето носи името си. През 1960 година шадраванът се пълни с вода и от устата на всяка жабка излиза водна струя. Задачата да направим металните фигури на жабки е възложена на скулпторът Валентин Станчев през 1958 година, докато той все още е студент. За целта той близо месец храни с мухи 2 жаби с 3-литров буркан, които ползва за образец. Първите жабки са построени в мозайка. През зимата се отливат и централната фигура на шадравана. Години по-късно се подменя с бронзови копия на инициатива на Rotary Club, които са по-устойчиви на замръзване. Разхождайки се по алеите на жабките, можете да стигнете до храма Свети Теодор Тирон. Да запалите свещичка за здраве и да продължите разходката си нагоре към селата на смеха. Зала с криви огледала, които ви отразяват във всевъзможни форми и изкривени изображения. Гарантирам ви, че ще се паднете от смях, нещо само. А следващата ни спирка, преди да ви отведем до удивителния ни зоопарк и да ви върнем векове назад пред багатурците, е въжената градина. Тук малки и по-големи, до 14 годишна възраст, могат да използват своята сърчност и катерачески умения на това уникално съоръжение. Минавайки през различни препятствия, лесни, забавни и по-сложни, можете да изпитате своята ловкост и приключенски дух. Готини инструктори ще ви окуражат и надъхат да минете през всички препятствия на въжените съоръжения успешно. Продължаваме нашата разходка към следващото знаково място за града ни – зоопарка. Това е първия зоопарк извън столицата ни. Създаден е през 1957 година. Тук ще се запознаете с красивия бял бенгалски тигър, играта на маймуните и да видите как се къпят мечките. Зоопарка е обиталище на различни животни, спасени в различни ситуации от граждани и сдружения Зелени Балкани. Здравейте, може ли да ми се представите? Здравейте, казвам се д-р Найден Елимов и съм ветеринарен лекар при зоопарк Стара Загора. Към момента изпълнявам също длъжността ръководител на зоопарка. В момента се намираме в амбулаторията на зоопарк Стара Загора. Тук е мястото, където извършваме прегледите и лечението на нашите потомци. Когато имаме случаи с по-тежки ситуации, тежко болни животни, имаме сключен договор с Тракийския университет ветеринарно-медицински факултет. Обръщаме се към тях, за да може да окажат съдействие при прегледите и лечението на нашите животни. Здравейте от мен, аз се казвам Мария Тонова и съм организатор в образователния център. Какво интересно може да ми разкажете за зоопарка? Освен това, което доктор Елизавета ви разказа, ние в образователния център имаме програма, която е насочена към ученици и студенти. Всяка година правим лятно зооучилище и пролетна зооваканция, с която целим да информираме децата с по-интересни неща за животните и тяхното поведение. А сега можете ли да ни разкажете малко повече за вашия образователен център? Разбира се, това е нашата класна стая, част от обучителния център в зоопарка. Една част от упражненията се провеждат тук. Това е през лятната зооваканция и пролетното зооучилище, което, както ви казах, организираме всяка година. Другата част се провежда навън на терен при животните, не разбира се директно при тях.
Всеки ден на децата им е различна програмата, така че да могат да се запознаят с видовете животни, правилата в зоопарка, как се хранят, как се лекуват. В зоопарка се разглеждат около 500 екземпляра от приблизително 60 вида бозайници, птици и земноводни. Могат да се видят животни от почти всички континенти. Скулптурата на играещите се мечета, поставена на входа, показва особеното място на мечките в живота на зоопарка. В зоопарка има най-много мечки. Те са 9 на брой. Талисманът на зоопарка е кафявата мечка. Благодаря ви за гостоприемство. Ние благодаря, винаги сте добре дошли в зоопарка. Благодаря. В сърцето на зоопарка се помещава едно магично светилище на нашите предци. Комплекс, който ни връща към корените на нашето минало. Тук се намира прабългарската школа за оцеляване Багатур. Багатур е организация, посветена на възстановяване и популяризиране на ценностите и културата на прабългарите. Чрез обучение, образователни събития и развлекателни активности, Багатур предлага възможност на хората да се потопят в древния свят на предците. От лифтовки и езда до обичаи и интерактивни уроци по история, Багатур представя път към идентичността и обединение на българския народ, съчетавайки образование и забавление за всички възрасти. Организацията Багатур е създадена през 2002 година. През 2015 е създаден първият възстановен наум в България, който може да се нарече дом. Тук можете да дойдете със своето семейство, с класа си или дори да организирате рождения си ден по стара прабългарска традиция. Преживяванията тук обещават да са положителни и запомнящи се като едно пътуване във времето, при което влизаме сега в обувките на нашите предци и заживяваме техния живот поне за малко. Дори може да се издопием с интересни сувенири и амулети от специалния за целта прабългарски щанд. Сега ви пренасяме на друго вълшебно място, което оформя уникалния облик на нашия град – езерото Загорка. Тук любителите на колезенето могат да се насладят на красивото пространство с зеленина и прекрасната природна гледка. Страхотна локация за разходка с приятели и практикуване на спортен риболов. Можете да се насладите на сладки водни костенурки и на водни лилии. Тук можете да покарате водно колело или просто да седнете на някоя пейка и да се чилвате. Следващата ни локация от нашия тур из яките места от центъра на Вселената, Стара Загора, е парк Артилерийски. Страхотно място за забавление, срещи с приятели и спорт. Парк Артилерийски е най-новият и модерен парк в Стара Загора. Изграден през 2015 година на мястото на бившите артилерийски казарми. В централната част на парка се намира най-големият за Стара Загора шадраван. Той е облепен с такопластови плочки, а в целият кръг са разположени възпрепятствията за водните ефекти. Отделно са разположени стъпи шадравани в северния, южния край и Японско езеро с дъжд. Паркът разполага с няколко детски площадки, както и площадка за пътна безопасност. През 2022 година е завършено мозаичното пано "Децата – цветята на града". В парка има 4 спортни игрища за футбол на малки вратички, баскетбол, волейбол, бадминтон и тенис на корт. Разполага с велоалеи, стена за спортно катерене, стрит фитнес съоръжение и скейт парк. Скейт паркът е едно уникално не само за нашия град, но и за страната ни спортно съоръжение.
Съоръжение, което е изключително атрактивно и подходящо за любителите и професионалистите в карането на скейтборд, BMX ролери, тротинетки и блейдове. Тук е страхотно място за любителите на екстремните спортове и техните приятели. В парка се намира открита сцена за провеждане на различни културни прояви, както и многофункционална зала с няколко хиляди места. Ежегодно се провеждат различни мероприятия, концерти и фестивали. Нашето видеоприключение из родния ни град завърши. Надяваме се, че ви е било интересно и полезно. Ще се радваме, ако не сте от Стара Загора и не дойдете на гости. Да се докоснете на живо до нашите прекрасни местенца. Все пак, това е центъра на Вселената. Беше ни приятно да бъдем ваши гидове и да ви разведем с нашите любими локации. Заповядайте, ще ви очакваме.